Нека денят ти бъде изпълнен с лекота, яснота, вдъхновение и безброй малки чудеса. Всяка сутрин е като чиста страница. Ти избираш какво да напишеш върху нея. С любов, радост и вдъхновение. Това си ти. Ти си тук и само това е нещо красиво. Този ден не е като никой друг. Той е нов, свеж и пълен с възможности, които само чакат да отвориш сърцето си за тях. Ти не просто си участник в този свят. Ти си кодиращият архитект на това поле, в тази реалност, в която се намираш сега. Вдишай дълбоко и се отпусни. Позволи си да влезеш в състояние на присъствие, да бъдеш напълно тук и сега, осъзнат, внимателен към тялото, ума, пространството и всичко около теб. Оставям всичко излишно и се връщам през себе си. Свързвам се със сърцето си. Освобождавам се от нуждата да контролирам. Готова съм за промяна. Аз съм тук, за да разширя своя вътрешен потенциал. Съществуват вътрешни честоти, които разкриват кои сме всъщност. Сега ще преминем през тях и не с ума, а с сърцето. Позволи си да ги почувстваш. Аз приемам себе си, света и всичко, което е. Приемам всичко, което съм, всичко, което беше и всичко, което ще бъда. В този чистота съпротивата се разтваря и сърцето ми се отваря. Аз избирам. Моят фокус създава пътя ми. Фокусът ми върху спокойствието е най-важната вибрация, когато творя. Когато насоча вниманието си с намерение, една от безброй възможности става реалност. В тази вътрешна яснота аз действам. Аз действам в тишината на приемането и в тишината на приемането се ражда движение. С намерение и яснота аз движа енергията. Всяко действие е израз на това, което съм. И когато действам, аз преживявам. Аз преживявам всичко, което съм създал и минава през сетивата ми. Аз се потапям в усещането и го приветствам. С времето аз започвам да отразявам. Аз отразявам светът около себе си. Светът е огледало. Гледам навън, за да разбера какво се случва вътре. Аз разсъждавам. Разбирам, уча, осъзнавам. Мъдростта ми цъфти, разцъфтява в тишината. И така, аз се уча и развивам. Всяко преживяване е стъпка нагоре. Моята душа се разширява в ново познание. И тогава, когато съм готова, аз се възвисявам. Аз съм светлина в движение. Аз се сливам с божествения поток на съществуването. Едно с източника, едно с цялото. И накрая, в най-тихия миг, аз забравям. За да си спомня отново кой съм всъщност, освобождавам старото, пускам миналото с любов и създавам пространство за новото. Там е началото. Всяка от тези стъпки е вибрация. Всеки избор – нова реалност. Ти не просто се развиваш, ти пренаписваш своя квантов подпис, своя божествен отпечатък, своя блюпринт.
Съзнателното ти съществуване е просто излъчване, което моделира цялото поле. Затова бъди винаги в настоящето. Нека денят ти бъде изпълнен с лекота, яснота, вдъхновение и безброй малки чудеса.